Здравейте, драги зрители! Тук е Кики и Дани Беге. Ето ние градинката. Няма нещо не сме правили от тогава. Това е епизод 3. Както виждате. Завръщането на леглата. Папараци. Какви са ти те папараци, бе? Често. Трябва да направим нещо. Справя. Завръщането на леглото. 2. Аз ще направя друга в къщата си. Или ще направя стаечка. Добре, направи подземна стая. Ага. Трябва път. Тако дърво да имаш. Да почупа, че сме много бедни. На тема дърво. Днеска сме на чупене на дърво. Епизод на завръщането на леглата. Аз така го казвам. Епизод за връщането на царското легло. Моето. Съм цар. Ча. Да, сме пет на стая. Ендърман умря. От Кики. Тото той е много добър по Ендърман. Не го убих, аз даже да го убих. Той се върна ли, бе? Какво? Върна ли се? Да. Драги зрители, аз че се загубих. Що се загуби? Мария, О, е! Не съм си взел гаш. Вземай много ценни нещо. Съм. Къде си? А? Конопи. Я. Защото пил. Как си За влязал, тебе. чуе? Как си влязал, чуе? Как си влязал, чуе? А? О, Марков! Марков! Какво, Марко? Марков ти даде! Къде е, бе? Тебе! Ще го посеем. Трябва да си взема нещата. Може да разводим прашко. Аз съм в комбат. Майка в комбат. Майка в комбат.
вляза! Два скелета влязаха в къщата! Къщата ли бе? Да! Два скелета! Вече коза качваш там, бе! Гаду! Два скелета! Сауяме! Стига се бецели, аз съм бецели детенце. Майка ти дай ба доната ти путка, майка ти дай ба путката ти майна путка. Били ги? Не. О, убиха прасето. Наистина. Убиха го. Сериозно дума. Тоже убиха прасето. Вот. Убиха прасето. Наистина. Ела да им помогнеш. Аз я... Трябва да поспя горе. Няма да ми вляза, не ви. Ама убиш този път. Ела да ми помогнеш. Не мога, долу има зомби ли? Да. Страх ме, може да умра. Колко сърца имаш? Какво? Колко сърца имаш? На всичките са. Не, ела де. Не зомби. Ела тука, бе! Добре, че си не... Ела, бе! А, да, не сърце съм. Разите ви печки. Трябва да поспя. Спи, спи, спи! Тук много изрици дойдоха. Спи. Отивам си взема дървата, брадата. Аз се взех брадвата. Не другите неща. Може ли аз да я ползвам? Тя ти е напално изхъпена. Ах, зомби попало ще... Към мен. Не към мен. Колко прасета! What? Три прасета. Охо, трички. Не ги убивай. Как ги привели? Ама, защото не може да влезе. Имаш право. Това не е любимия ми прашчо. Да го нахрани. Не, да ги взема. Три прасенца имаме, 3%, имаме. Аз тук сега ще правя долу. 3 прасета, едното ще го убия. Камък. Едното ще го убия. Имаш ли камък? А? Имаш ли камък? Не. Имам 5 пържоли. Еми, аз искам да взема малко. Правим 9. Ага, видно.
Двете прасета. Да излизат, не може. Сега ще посея морковчета. Взех морков, да може да разведи прасета. Благодаря ти. Значи прасета може да се привличат и с картофи. Какво правиш там горе? Ти къде си? Аз съм там. И ще прескоча. И прескочи. Сега ще направя камера. Драги зрители,